И бавничко отпускаме долу. Същото повтаряме и с другата ръка. Около рамото. След това през страни поставяме горе. Хубаво се изправяме. Всичките тези движения ни карат да внимаваме и за позицията на тялото и да ни карат да стоим изправени. Също така съчетаваме и дишането с тях. Едни много красиви пози от йога, които са малко по-специфични. Може би не всеки ще иска да ги прави, но пък мога да ги покажа, също вършат работа. Естествено ще ги покажеш. Аз, щом аз съм се хванала сега тук. И между значи, добре се чувствам. едното е заставаме по този начин, от двете страни. Тук вече колегата ще си помисли нещо. 100% няма нещо, сме много завуалирани. Да, много си завуалирана, да ти кажа. Издишайки, навеждаме гърдите към стола. Погледа е надолу. Ако сте по-гъвки, може да отпуснете долу ръцете и да отпуснете гърдите върху стола. След което по обратния път се връщаме нагоре. Колегите казаха, че това е за червена точка. Това е много изплосено движение. От тук може лекичко да раздвижим раменете, като избутваме постепенно коленото. Това разтяга много хубаво вътрешната част на бедрата. Също така има една... Да, пробвай го, това е много хубаво, между другото. Ми е широка плата. Лекичко избутваме, а може да наведем и леко напред. Целта ни е да избутваме максимално коляното. Всъщност не, отвътре избутваш. Движението е навън. Усетя ли? Знаеш как пукам? Добре, че не хваща микрофон. Ще ти покажа една много красива позиция отново от йога. Триъгълната позиция. Всъщност... Пускаш единия крак. Единия крак е обтегнат, ходилото, пръстите сочат напред, другия навън, така че да ни е удобно, стола ни помага. От тук поставяме лявата ръка върху бедрото, другата протягаме нагоре, вдишайки, хубаво се протягаме нагоре. И стегляме тялото максимално назад. След което прехвърляме дясната ръка върху бедрото и стегляме лявата по дължината на тялото, вдишайки стегляме погледа нагоре към тавана. Връщаме отново в средата. Поставяме първо дланите, за да може да преместим краката. Отваряме сега в другата посока. Всъщност тук трябва да си помагаме с ръцете, за да настаниме удобно. От тук отново полъскаме ръката по бедрото. Вдишайки стегнаме нагоре. Чай, че се обърках нещо. Да. Усети ли го? Да. И сега обратно отпускаме лакътя върху бедрото. Защото те гледам в монитора, там огледално. Да, там е бъркащо. Поглед напред, а тези, които са по-гъвкави, могат да отпуснат и додолу ръката, изтегляйки другата отново нагоре. Отново вариант на позицията. Сега отново връщаме към средата и още едно много хубаво движение. Ръцете на бедрата за опора, малко по-напред сме върху стола. Вдишваме, изтишайки, прехвърляме тежестта напред, помагайки си с ръцете. От тук започваме да вдигаме нагоре ръцете. Хубаво се протягаме към тавана. Погледа е напред. Можем да вдигнем погледа и нагоре. От тук можем и да съберем ръцете, ако ни е по-удобно. Хубаво изтегляме. От тук издишайки, отпускаме надолу към пода. Тъй като не сме загрели много добре, може да останем със свити колене, може да обтегнем и краката, отпускайки надолу. Аз се пробвам, защото съм на топчета и ми малко сложно. Не мога да си изпънат. След което отново свиваме коленете и бавничко и внимателно сядаме на стола, за да не ни се изплъзне. Тук вече е момента, в който колегата може да ни дръпне стола и да има край на гимнастиката. И да стане много весело край на гимнастиката. Определено е така. А всъщност още една позиция сетих, която също може да направим на стол. Тя бяха от тази позиция, която правихме триъгълните. Вдишайки, изтегляме нагоре. Хубаво се протягаме, може отново с събрани длани, може с успоредни длани. Отново изтегляме назад. Страхотно. Супер. Общо заето с тези движения може да раздвижим цялото тяло. Има и доста движения около стола, придържайки го. Айде да си ги запазим за следващия път. Да, следващия път аз предлагам да сме по-динамични и ще направим аеробика, упражнения, сила. В точния екип, защото искам да се включа активно, тъй като и моят начин на живота е заседнал. Аз съм на кола и на бюро и на диванче оранжево,
така, че също ще се включа към този, към комплекса, който ти показа. Аз много ти благодаря за тези упражнения, които показа на нашите зрители. Уверявам ви, аз се постарах да направя всичко каквото мога и смятам, че съм го направила добре, защото усещам едно много приятно натоварване и съответно се чувствам и разтоварена и се чувствам много Аз искам ти кажа, че ни правихме много малко повторения. Принципно, ако се направят поне по 5 повторения от всяко движение и наистина концентрирайки се и върху дишането, което е много важно, дишаме дълбоко, което зарежда и тялото с кислород. Ефектът е страхотен. Между другото, това може се релаксира. Да, ако се притесняваме пък и чак толкова много да го правим повече за това, кой какво ще си каже. Аз съм етапих за колегите, но има различни хора, които някои от тях ще наберат смелост да го направят, други няма да успеят, но пък съвсем спокойно може това нещо да се прави и вкъщи. Абсолютно, да. Сутрин преди работа или вечер? Докато си гледаме телевизия също. Аз знаеш, ще ти кажа 2 движения, за които даже няма да се забелязват. Едното е, примерно, докато си говорим, дори по телефона може да се случва. Стягаме седалището и отпускаме едно страхотно упражнение, което тонизира точно тази област. Другото е корема, стягаме се, но някой ще ни удари. Ще станаме толкова красиви, че направо не знам. Много ти благодаря. Желая ти весело да си изкараш рождения ден. Благодаря ти. Благодаря ти. Много да танцуваш и много да спортуваш на маса, обаче тая вечер. Аз започвам с спорта и после завършвам с танците. Така. Сигурна съм. Но спортувай на маса днес, защото все пак ти е рожден ден. Благодаря ти. С вилицата и с лъжицата и с чашката. Благодаря ти.